Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Николай Хаджиев, водещ на предаването за мини футбол MFL Stars. Днес мой гост ще бъде един от топ менеджерите на мини футболна лига, двукратен бронзов медалист от първенството във Варна, шампион на Мишо Спорт Къп, а именно Ивайло Станчев, организатор на МФК Дубава. Здравейте, господин Станчев! Благодарим ви, че приехте нашата покана да гостувате в нашето студио. Здравейте от мен, зрителите! Благодаря аз за поканата, радвам се, че съм тук. Господин Станчев, да започнем с традиционния наш въпрос. Откъде във вас се появи любовта към мини футбола? Любовта към мини футбола се зароди още в ранните години и юношеските, когато с момчетата, с които и до ден днешен играем в отбора на Дубала, бяхме съотборници в школата на Черно море. Там от малки до 19 годишни горе-долу изкарахме, нали, като колектив и винаги с тях в свободните дни сме се опитвали да организираме такъв тип мачлета. Винаги, нали, навързано играехме такъв тип мачове. Нали, на нещо дребно, но за да има интрига, и много пъти така се случваше да играем, нали, формата футбол 6, който се води, който участваме и вече в тези първенства, организирани от вашата лига. И общо взето тогава, нали, така, всичките момчета запазиха това в себе си да искат да търсят този тип формат, и когато се случи, видяхме, че има такъв тип организирани мероприятия, много ни грабна интереса и записахме нашия отбор в вашите първенства. Виждаме, че с всеки изминал сезон може би отпада някой вече от този първи състав, добавя се нов. Трудна ли е тази градация на МФК Дубова, тъй като вие сте сравнително млад отбор, доста смело мога да твърдя, един от най-добрите във Варна. Много добра е игра, много, нали, успехите също говорят за това, но тази ротация при вас като че ли е повече непринудена, отколкото, нали, при другите отбори, подмладяване и работи. Абсолютно съм съгласен с вашето мнение, понеже започнахме с едни момчета първия сезон. Първо самите всички ние, преди самата идея за създаването на отбора, нали, да се обединим в един отбор, ние момчета, които се познаваме от малки, както се казва, бяхме разпръснати в много други отбори, играещи в вашата лига. И така дойде идеята, събрахме се, казахме си, нека играем в един отбор, познаваме се, нали, нещата ще вървят. Но, за съжаление, някои работа, някакви други задължения, трети жена, например, и така нататък, оказват влияние. И в един момент, по някаква причина, някои от хората губят интерес. Но пък, за сметка на това, други като мен и компания, които виждат, нали, това нещо като повече от едно задължение, а и, нали, като едно хоби и нещо, някаква цел обща, която следваме, се запазихме до ден днешен в състава. Продължавате да поддържате комуникацията между Дубала и Черно море. Yes. Виждаме, нали, и Ростислав Маринов и други млади таланти на Черно море, които опитват във вашия отбор. Абсолютно. Имам поглед на тези момчета. Още когато правих първите стъпки в тренерската кариера, с повечето от тях им бях треньор, когато те бяха малки, карах стаж при Тошко Марев, който ми беше и треньор на времето, благодарности за него, нали, всичко, което ме е научил. И тези момчета в момента, в който почнаха да израстват и добиха интересите към този тип спорт, получиха покана от мен. И миналата година, нали, вече така доста по-често започнаха да взимат участие, а мога смея да твърдя, че им дадохме една добра стиковка за мъжкия футбол, да видят, нали, по-друг тип атмосфера, с, нали, по-възрастни мъже, те са играли само юношески футбол допреди това. И вчера в групата на Черно море имаше двама от нашите състезатели, Виктор Попов и Петър Вуцов. Дори Петър Вуцов записа и дебют за мъжкия отбор. Абсолютно, да, в матч със Славия. А миналата година и двамата бяха неизменни фигури в нашия състав. Също така трябва да отбележим, че тази година Дубала за първи път не участва като Дубала в Мишо Спорт Къп, турнира за купата на мини футбол за град Варна. Но пък Марев 2000 са си, и с ваше участие, разбира се, там, са си типично новото поколение Дубала, може би? Да, надявам се, момчета са много сериозни, имат големи амбиции дори в мини футбола, нали, да се развиват. Руслав Маринов, който ги организира, момчето винаги се отзовава, когато имаме нужда ние от него, така и както ако някой от нас може да помогне на тях, винаги сме добре дошли. Винаги са добре дошли. Да, абсолютно. Вижда се, нали, нивото в МФК Дубала.
Явно първа лига или до предната година беше Royal League, оказва доста добра подготовка за пречупването на младежите към големия футбол. Смея да го твърдя, да. Разбира се. Защото освен тези двама футболисти, които вие споменахте, в СОТ има още един, който е в, с разширения състав на Черно море. И още един футболист, който сте пробвали или игра в Марев. Четири човека от състава на Черно море в момента, който е в първа лига. Представя се уникално под ръководство на Илиан Лев. Поздравление. Миналата година бяха неизменна част от първа лига. Така е, наистина. Има интерес към това първенство. Самото ниво е такова, че кара хората да искат да се състезават, да участват. Има много запитвания, сами има и от странични хора, нали, може ли да взема участие в дубъла, може ли да ме картикираш, но при нас сега нещата са така, че гледаме винаги колектива да е един и ако някой иска да се присъедини, винаги да е одобрено и от другите. Сега не взимам такива решения аз сам, все пак сме един отбор и трябва всичко да бъде обсъдено. Тук може да споменем, винаги ми е било много интересно, каква е ролята на Пламен Цветков, ако не се лъжа, да, във вашия състав. Тъй като на мен не крия, това ми е най-симпатичният отбор, най-симпатичният играч във вашия отбор след Севдалин Стайков, който за мен е легендата на дубъла. Абсолютно. Единственият действащ футболист още от, от нашия набор на времето. Ами Пламен Цветков, каква е функцията му? Той винаги е в разгара на събитията. Знаем как е темпераментен, но това винаги му е помагало. И е помагало и на отбора на дуба с това нещо, че винаги не се примирява, винаги иска отбора да побеждава. На моменти, нали, се конфронтираме така в играта, но всичко си остава на терена и за това сме си приятели от много малки до днешен. Еми ще ви кажа и защо го зададох този въпрос, защото ние от организационния комитет винаги сме си мислили, че той ви е комуникация с длъжностните лица на среща. Абсолютно. Малко прекрашва границата на моменти, но той го знае, след мача съжалява за това. Такъв не, смисъл, винаги трябва да има комуникация, защото без комуникация няма как да има градация. Абсолютно. За което много му благодариме, да кажем и в ефир. Поздрави на Пламен Цветков. Така. От тук нататък, трудно ли е да се менажира мини-футболен клуб в Варна? Нека кажем във Варна, защото тук не е. Ами, не е лесно със сигурност, от гледна точка на това, че много е трудно самата организация за самия двубой, когато в последния момент някой се откаже, друг му излезе някакъв ангажимент и ти за някои броени часове, нали, да намериш необходимите хора. В същия момент пък да не става голям конфликт, ако извикаш 15 човека, как ще се въртите. От тази гледна точка идва проблема с менажирането. И вече чисто финансовата гледна точка. До сега, нали, не се оплаква никой от това нещо, но всеки предпочита, нали, да има някой, който да помага, което ще е радващо. Има доста отбори, вече намериха спонсори. Ние сме в търсене вече години. Надяваме се да ни се случи и на нас. Много по-спокойно ще се действа, нали, когато имаш някой зад гърба си. Пък и ние бихме били една добра реклама за някой такъв човек, който има интерес към този спорт. Ето казваме го, дубъла търси своя силен човек в ръководството. Абсолютно. Ивайло Станчев винаги би го приел в ръководство на дубъла. Да. Добре, строгите правила, понеже знаем всички, че до предната година трябваше да са предварително записани картикирани състезателите. Тази година, нали, малко облегчихме, че може до преди мача да се картикират състезатели, но пък се изпращат осведомителни имейли за стартовите състави. Това как повлиява на организацията на мини-футболните отбори? Аз мисля, че е положително, защото това е едно от нещата, които миналата година, нали, куцаха от гледна точка на организацията на отборите, да реагират, нали, в необходимия срок с съставите си. Сега имаш право до, както се казва, до последно да добавиш някой, което е положително за отборите. Сега трябва да, нали, да внимаваш, не можеш да критикираш 100 човека, има си, нали, някакви правила. Те са точно двама на кръг, може на седмица да се критикира. Да. Като пък хубавото е, че комуникацията между телевизията и отборите вече се осъществява на много по-добро ниво, може би от тази година, с изпращането на стартовите състави. Това обременява ли до някъде избора на нови играчи преди мача? Не. Го обременява. Нищо не пречи, ако нещо се случи с някой от момчета, които си добавил в стартовия състав, след това да изпратиш нов с корекцията или на място да предупредиш. Като цяло, мисля, че в
такъв динамичен начин на живот, какъв творим всички. Но нормално да се случи някой път някаква грешка, нали? От гледна точка тя не е предизвикана, да си пратил един състав, пак в последния момент някой му е излязло нещо. Той в професионалния футбол се случва един да излезе, да загрява и да трябва да започне, да се контузи, сменя се стартовия състав. Но като цяло нямаме забележки от гледна точка на това нещо. Чувстваме се добре, в смисъл това, че играем пред камери, хората могат да навидят, имаме познати, от други градове ни гледат, звънят след матч, шегуват се, след загуби, след победи. Със сигурност е нещо, което доста дигна нивото, така, и зрителски интерес, според мен, към самата лига. Това е следващия ми въпрос. Как вижда организатора на МФК Дубова и МФК Дубова, организацията по първа лига този сезон? Абсолютно. Без забележки не мога да кажа, защото винаги ако тръгнем ще се намери нещо, но като цяло няма нещо генерално, от което да не сме доволни. Напротив, харесва ни, затова и участваме, затова и сме мотивирани, нали, да се развиваме в положителна насока, затова и търсим необходимите средства. Участва ни са във всеки тип формат. Сега наистина в Мишо Спорт Къп не можахме, но там беше поради липса на състезатели за точно в този период. Трудно е през седмицата, когато се провежда, но затова когато можем, ходим да помагаме в другите отбори. Това ме подсеща да промениме малко курса на нашия разговор. Какво е мнението ви за Футбол 8, тъй като там също е един доста добре познат формат на Дубова? Ами лично Дубова много харесва това формат. По-миналия сезон спечелихме го по безапелационен начин, смея да твърдя. 3-4 кръга преди края вече бяхме шампиони на теория. През изминалия сезон, за съжаление, лутахме се, започнахме много добре. След това имахме проблеми кадрови, бих ги нарекал, с организацията, чисто с необходимите кадри, които не можахме да осигурим за този тип първенство. И общо взето доиграхме първенството, като завършихме в средата на таблицата. И за нас беше, не казвам като негативно представянето ни, но не мога да дам положителна оценка, защото амбициите ни бяха доста по-сериозни. А в крайна сметка се примирихме с по-такова място, като мисля, че пети завършихме. А да обясниме какво е предимството на Футбол 8 пред мини-футбола, според вас? Според мен предимството на Футбол 8 е, че много повече се доближава до играта, нали, на цял терен, която всички така харесваме. Много повече са възможностите за изяви от гледна точка на индивидуални прояви, на пробиви, дори има голове с центрирания. Неща, които доста повече може да разгърнеш потенциала си, ако имаш необходимите подготвени хора в отбора си. Докато на Футбол 6, който играе, нали, мини футбола, там вече нещата доста по-динамично се случват, доста повече сблъсъци има, единоборства, много бързо може да стане гол след гол, докато на Футбол 8 нещата са доста по... дори и самите резултати доста повече се доближават до тези в големия футбол. Тази година може би наблюдахме едно от най-изравнените първенства по Футбол 8, да, през изминалото лято. Вдигна се конкуренцията и в този формат. На какво може би се дължи това според вас? Ами точно на този интерес, според мен, към... Значи хората им се играе голям футбол. В смисъл всеки гледа и коментира, нали? Ако бях аз, ако не бях аз, този какво прави, оня какво прави. Професионални футболисти става просто се коментират от непрофесионалисти. И в един момент, като видиш такъв формат, ти се иска и ти да се включиш и да покажеш, че реално, нали, можеш нещо да покажеш и ти. Според мен оттам идва този интерес. И самите отбори пък са дразнител за другите отбори, които се записват в формата. И така още става едно първенство изравнено с интрига до последно. Чудесно. Какви са амбициите на МФК Дубова за този сезон първо? А след това ще говорим и за бъдещето. И амбициите отново са ни да сме в челната тройка за шампиони. Не, че нямаме шанс. На 5 точки сме от първия, на 4 от втория, като... През първия полусезон единственият отбор, който взе точка на любимец, бяхме ние. Втория сезон ги победихме. За съжаление, едно изгубихме точки с непретенциозни отбори, които не, нали, не бих казал, не искам да ги обидя, но просто спечелихме срещу по-коравите отбори, които винаги не се опират, но срещу други не са получи. Затова за шампиони трудно ще говоря. Ако се случи, дай Боже, ще се радваме. Ще се борим до последно, ще се опитаме да спечелим всички си мачове. Както се казва, никой не излиза за второ място. Никой не. Винаги се играе за победа до край. Добре, как виждате Дубова след 1-2 години или по-дълъг период?
Надявам се да се утвърдим все повече, нали, така, в обществеността, в мини-футболната и като цяло в турнирите, които организира мини-футболна лига. Харесват ни форматите, когато можем винаги ще участваме. Надявам се един ден това да е най-титулвания отбор. Знаем, за момента е друг. ЕФК ЦСКА тотален хегемон би ги нарекал в тази област. С какви ли не турнири участие и отличия. Те работят на малко по-друго ниво. Надяваме се някой ден да успеем да ги стигнем. Добре, а какви са пожеланията ви към другите отбори? Не само в първенството на мини-футболна лига Варна, но и към всички. Като цяло на всички отбори пожелавам най-вече да са организирани, да се стремят към това да развиват отборите си, нали, самите менеджери и самите играчи, да се отнасят сериозно към това, с което се захващат, защото не е приятно на никой да започне един отбор дадено първенство и след това да се откаже или нещо да случи, за да не довърши участието си, за да може всички заедно да вървим напред. Ами много правилно бих адмирирал само това пожелание. Наистина много е неприятно, когато един човек си е свършил работа, организирал си отбора и срещу него застанат дали било по-малък брой състезатели, дали не явили се, дали не е екипиране, дали нещо друго. Значи мини футбол отборна игра, но като цяло организацията на срещата е отборна също и за двата отбора. Единия куцали, другия също му е някак друг привкус. Некомфортно, разбира се, да. Абсолютно. Няма как. Ами благодарим ви за участието. Пожелаваме успех на Ивайло Станчев и МФК Дубала. Уважаеми зрители, това бе организатора на МФК Дубала Ивайло Станчев. Останете с обзора на Първа лига. Новия лидер в класирането на Първа лига от МФЛ Варна, МФК ЦСКА, записа победа с 2 на 0 над СОД DSC в матч от 18-тия кръг над преварата. Развръзката дойде през второто по време, като и двата гола бяха дело на Петър Иванов. Той се разписа съответно в 24-та и 32-та минута. След две поредни загуби, любимец 13 се върна на победния път. Галин Милков и компания надиграха МФК Вол с 2 на 0 и запазиха точката разлика с ЦСКА. И в този двобой паденията паднаха през втората част. Даниел Михов откри в 25-та, Иван Атанасов вкара 3 по-късно. МФК Макао излезе на четвърто място в класирането след успех с 5 на 3 на Тулдогорец Доброподно в изключително интересен двобой, минал през много обрати. Това бе четвърта поредна победа за магазинерите, които вече 5 мача са без загуба. Орлите откриха чрез Мартин Димитров, който бе точен в третата минута, а Димитър Ангелов и Лян Денчев направиха резултата 1 на 2 с попадения в рамките на минута. Никола Петров си отбеляза автогол за 2 на 2 в 14-та минута, а в 16-та минута Илиан Баев даде отново аванс на Лудогорец. След почивката Макао вкара 3 безответни гола чрез Николай Ненков, Вилиан Денчев и Димитър Ангелов и стигна до победата. МФК Балерини разгроми 6 на 1, пекарни Чочо и събра 31 точки, с които е на 5-то място. Две попадения за успеха вкара Николай Илиев, а поведнъж се разписаха Радослав Матеев, Светослав Александров и Симеон Георгиев. Автогол си отбеляза Атанас Алексиев. За пекарните точен бе Стоян Димитров. Третия в подреждането Дубала записа служебна победа с 5 на 0 в този кръг над отказалия се тим на Годзила. С тези двубои приключиха две от трите завъртания на първенството на Първа лига. Уважаеми зрители, това бе обзора от изминалата седмица в Първа лига. Наш гост бе Ивайло Станчев от МФК Дубала. Аз съм Николай Хаджиев, вие бяхте с МФЛ Старс. Останете с програмата на Билан Би Екшен ТВ.